Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Tuning. Предизвикателство преди да започнем. Не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И разбира се, утре от 20.00 сме на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане. Ама ти са брат, то ни нямаме толкова пари. Що не вземеш май бацо пенумбра FF? Какво? Това трябва да е Mitsubishi или какво? А. Ммм. Аз се чуя още какво да си купя. Няма ли нещо ефтино, бе? Ние това търси човек, всичко е скъпо. Каква беднотия? Знаеш какъв е проблема? Какъв е проблема? Проблема е, че на мен парите ми свършват. Да, друг път ти свършват. Е, имам 2 милиона в кеш. Дори няма да се опитам да се направя, че наистина сте свършили. Е, 2 милиона кеш, викам и още 290 милиона в банката. Оооо! А, кука! А, слезте, бе! Слезте ми, а така! Ой! Ме стрелят веднага! Бак ти и лошите полицай! Брат, бариерата тук не се отваря. Няма да я разбия с моите кола, не. Няма да плащам за поправка. Васе, ела да ми разбиеш бариера. Стой! Айде, бе, монстаре! Къде е тази бариера? Ето тази. С панто ли си, бе? А, не. Не, не, ако ми удариш колата на левка. Айде, готово! И да не ти удара колата. О, леле. Това ли си купи? Да, защото е намален. Само сме няма някой да не е купил моята кола, че за първи път да я виждам, но както... Мак, и то букук от тука да не ни грузи... ...пътя. Идвам. Защо не ми даваш да ти спукам гумата? Взех си 500 долара, за да си оправя щитата. Абе! Кот, ти това ли ще тунинговаш? Да. Вдигни ми, бе! А? Айде, ето ми е колата. Защо си я взе тази? Ех, жена мръсна! Мале, това как набира! Елате да се покажем колите, хайде. Застанете тука. Брате, моите потрошения, какво да показваш? Иначе се потроши, айде всички да се потрошени. Монстаре! Това полицай какво гледа? Това дето ми взе парите ли? Айде, заставайте. Да. Еми... Прекрасно щупени коли. Аре, да, за момента мога да кажа, че на котото е най-грозна и най-грозна ще си остане. Абе, монстър, сигурен ли си, че това е Mitsubishi? Ще ме тилтнеш. На мен ми прича на една друга Mazda ли, какво беше? Брат, само ти кажа. На марка е Mitsubishi и на външен вид е Mazda. Това е GTA, нали знаеш? Аха. Добре, давайте да ходим да ги туниговем. Е, виж какъв здравка пак имам. Не се открити. Няма да влезеш. Късно. Йееее! Изпреварихте. А колата ми е невидима, what? Чак сега се показа. Нека ти сега. Така, армор на макс, спирачки на макс, бъмпърс, мага се логото. Олеле майко. Е, това ми харесва. Street out бъмпър. Ще се направи стоковия спойлер да е единствения хубав на тази кола. О, обърках го. Това? Вие бе знаете, че никога няма да взема стоков спойлер, така че съжалявам игра. Отзад. Това е хубаво. Олеле. Олеле! Ми, май ще ето така. Не знам. Така ужасно. Ето така го оставям.
защото другите са направо покъртително зле. Двигател на Макс. Дано поне има хубави ауспуси. Охо, май ще са и тия двата. Или и такива, две двойки. А защо нямам респрей опция? А ето, боже господи, обиколих 10 000 пъти и не видях. Защо най-скъпият е този? Не. Две двойки слагам и от двете страни да има. Това е толкова красиво и не съм отключил този цвят, защото трябва да направя 5 скока някакви. Така... Слагаме най-скъпите седалки. Омага, това е мега як цвят, ако сте с моите ниски графики. Аз го слагам, защото при мен изглежда супер яко. Я да видим предния капак. Карбонов няма да бъде със сигурност. А, what? Това изглежда като басейн, бе, брат. Добре, предния капак определено няма много хубав избор. Разнообразен е, но не е много хубав. Така, имаме ливари. Та всъщност. Чакай, защо нямам сплитер? Защо нямам? Това е много яко! Това е много яко за женска кола! Май пак ще я правим такава! Ще олигофрен. Сещаш ли се за какво говоря? Знам какво ще правиш. Брат, няма как просто да не го направя това! Няма как. Покрив. Това ще го отложа само, защото искам. Добре, това е най-якото нещо на покрива. Скъртове, дано има хубави. То почти няма разлика, бе. Welcome to GTA 5. Amazing game. Брат, буквално давам пари за никаква разлика. Еми хубаво, ще дам най-много пари. И аз същото. Поне че гриднах колата на Макс. Това отпред определено ще го направим много яко. Ето така карбоново с тези две перки. Спойлер. Добре, поне за спойлери имаме супер много опции. Обаче тези последните са направо... Те са извън колата. Това е отвратително зле. Това е отвратително високо. Това пък е твърде голямо. И... Този или този? Тъй като имаме карбон отпред, предлагам да сложим и карбон отзад. И ето така да го направим. Да. И... такова дето е против слънцето. Това е готино. Е, така ще го направим. Няма как да сложим някакво дето няма нищо общо. Сваляме надолу. Трансмисия състезателна. Турбо му слагаме. Гуми! Имаме нови стрит гуми, брат! What? Добавили са нов клас? Да, само за новите коли. Бах тякото! Прозорци. Черни. Светлини трябва да добавя. Бял неон. Я да видя. То не се вижда почти неона. Колата е толкова ниска, че... Добре, аз съм готов. Не знам, обаче тази кола се кара много яко. Човек супер добре върви и управлението е брутално. Трябва да я пробвам, защото съм... Мале! Казвам ти, това е уникално добра кола. Вземи си някакъв пистолет, който като стрелане няма... В смисъл не, вземи някакъв пистолет да зумнеш. Добре. Виж ли ги тия пружини? О, да. Това е единственото, което мога да сменя. И то само цвета им. Смятай. Я отвори колата. А защо чистачката ти е по средата на стъклото? What? На суперколите им е така. Брат, това е отвратително. Това е в реалния живот също. Аз ще го сънувам така, то е гадно. Ама хубаво поне да беше надолу, да не виси на средата. Отваряй си колата. Алекс, какво е това, бе? Някаква ретро кола, добре. Отпред имаме малък багажник, в който освен памперс и друго не знам какво му сложиш. Определено най-много ме кеви вратите, че се вдигат нагоре. Отзад двигателя дори не се отваря, в смисъл не мога го видиш. Еми съжалявам, брат.
Какво да направя? Отвътре изглежда брутална, имаме два подлакътника и за двамата. Колата е двуместна. Интериор, иначе, интериор е супер готин. За първи път виждам толкова готина мултимедия човек. Много добре са го направили. Нали виждаш червеното шито? Кое? Шитото. Да, това е ръчно правено, предполагам. Да, това червеното също е от космизацията на пружините. Супер. Така, колата на Алекс. Отпред имаме само един акумулатор. Двигателя отзад. И филтри. Може да ти помоля нещо. Той чакай, спрете. Защо двигателя отзад, а филтрите са отпред? Okay. Чакай, спрете всички. Спри, акумулатора. Спри всичко. Алекс, затвори си предния капак. Защо? Искам да видя нещо. Няма. Кажи защо. Така. Затвориш отзад, какво ще стане. Имаме всичко три педала, което значи, че колата е ръчка. Чакай, да провери моите каза педали. Интериор е супер готин. Ретро кола, двигателят е брутален. Но да, интериорът определено е супер готин отвътре. Басей, я да видим. Проверявай. Да, проверявай и твоите всяка, ръчка. И твоите ръчка. Една кола за педали, защото нали помниш миналото ми нямаше педали. Да. Чакай, защо имаш три педала, а нямаш лост? Да, в смисъл изглежда като автоматик, обаче... Е това кръпчето, виждаш ли го? И какво? За да смениш скорост. За да включиш скорост, въртиш някакво. Така. Добре, в момента интериора на Алекс най-много ме кефи. Сега ще видиш, че хубав интериор. Отваряме моята сега. Отваряме всичко. Интериора е розов, много готин. О, мале! Вътре брутално. Три педала, ръчка. Нямаме подлакътник. Какво бе? Коце, какво си направи? Багажника също ми е малък, ама това няма значение. Интериора много ме радва, Не трябва да гледаш твоя интериор, виж на коцака. Двигателя! Оу! Не изглежда кой знае колко впечатляващ. Турбо 2.6-24. Нямам идея какво трябва да значи това. Ливарито ме кефи, аз обичам такива ливарита. Коланът така... е блокулк, между другото. Кое? Коланите са ти блокулци. Какво да направя, брат? Не стигна бюджета. Така, Коцето какво е направил? Някаква кола, с която рекламира, предполагам, чушки. Домати сте. Да чери. Това е череша. Майко, убила някакъв тигър вътре, за да си направи интериора. На Коцето единствената... 4 местна или 5 местна кола. Леопард ли? Добре ли си? Това е двуместно. Да, чакай, това наистина има отзаде местна седалки. Таблото му е супер малко и изглежда отвратително като цяло. Педалите му левитират, буквално са запечатани, не мога да се натиска, това е имитация. Явно друга да се натиска гъста. Това е като тъпскрим, просто трябва да си допреш крака, но тя ще разберат колко силно искаш. Да, прав си. Охо, отзад имаме много колони. Отзад имаме много колони, това ще дупчи. Така като гледам, джантите струват повече от цялата кола. Двигателя е готин и той е супер двигателя. Радва ме. И така, моята... Регистрационният му номер е някакъв кон или ръка, не мога да разбера. Какво му е регистрационният номер? Кон? Брат, защо имаш? Чакай! Това е ръка. Така, имаме черешка мобил. Имаме женски автомобил, имаме жълт автомобил и на Алекс ретро автомобил. Линк за тях ще може да откриете долу в описанието, за да гласувате. И надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към канала на Монстъра може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!